33 параклиса. Здравейте, приятели! Ето ни в колата на Джонката. Пътуваме към Орехово. Дома на 33 манастира. И трите параклиса. Параклиса, извинявайте. И трите... Ето го, Данечко, вие какво ще кажете? И три водопада. И трите водопада. Джакчо! Всички сме на лице. Голяма жега е в Пловдив. След малко отиваме на ръката. Ще бъде страхотно. Ще бъде невероятно. Дигни палче, ако ви харесва. А, сиропчето, взимахте ли го? Кое сиропче? Да, бе. Защото това беше в това. Взели сме и канадският сироп. Ще отваряме сиропа джиница. Сиропа джиница. И добре ти. И аз също и тази дивка. Леле, леле, леле. Хай. Лейла, лейла, лейла. Oh, I miss you, Лейла. И тук сме на ново место. Продължаваме. Асеновградско шосе. Виждате, Асеновград отсреща. Първо е долни воден. Как се чувства този приятел? Кажи, братчери. Ще се видим малко по-късно. Ще видим малко по-късно. Поливат ръцете, поливат и растат растенията. Как ще растат? Ако мисля, че там в Шотландия няма да ползва Лилър, но е шок, и той Лилър го не е така. Така, приятели, приближаваме трансформера и на табелата Big Outlet. Вижте тази голяма табела там, не пише Big Outlet. Его и трансформер са отдолу. Его отстрани до него, точно аз го виждам. Мисля, че е истински, просто се приструва, че е статуя. Не, стои от там от 3 години, чака резервна част. Той се приструва. Его, виждаш ли го, Дани? Много са му... Виждаш ли го? Да. Много са му редки резервните части и стои тук от... Аааа, супер време, я! Резервните части. Готино! Бой, голби! Само че червен. Само че червен. Да. Въздуха е чисто бачо, виж. Много добре. Нищо обикновено има магия.
яблоките в полки. И даже ходихме и на Башко, да, там не можехме да те намерим. На манастира, на манастира върлуваш и там по тия чешми не можем да приберем. Може ли се качвахме в една крепост? Да, да, но бяхте на крепостта на такова. Крепостта на това, на рицарите, на царя, на кинга. На кинга. На Синовата крепост. А? Сена ли на дона? Бях направил пиксър. Той бил на 4 години е бил тогава. Спомня. Его Джакче. Катерина била на плажа. На кой плаж? Испания бе, Борбо. Колко пъти да обяснява. Намерила си за 5 евро чадър и шезлон. Да, там можеш да си намериш, но тук на нашето не можеш. Сега ще ти кажа.
Да. Дечко, може да сте лица и да са станали на статуи? Може бе. Асенов град е града с най-малкият град, с най-многото параклиси... Тея, лицарите беше много ядай си. Кой? Лицарите. Те са умрели много отдавна, бе, тази сега останала само крепостта. Моля така караш, бе. Града, бе. Те за това стават тия гадлики на строн. Дечко, само остана скелета. Как нямам видеорегистратор, е да ги пускам. Ето Асиновата крепост. Тя се вижда от там. Ето горе е крепостта. Малко по-там се вижда. Една вода имаше чешничко и така. Цак, цак. Е така, приятели, продължаваме нагоре. Приятели, на Бачково сме. Готино. Се слави с най-големите кебабчета на Джамура. С най-хубавите кебабчета на Джамура. И чак тогава... Аз ви казахме на лея път да отидем нещо, какво пак се услушах. Но с Джонката един път ходихме, наистина. Ние даже ни бяхме и на Джамура тогава. Е, как бе, точно на Джамура бях. Не бяхме. Пада горе само. Не, това не е Джамура. Джамура е надолу. Когато бяхме всичките, ние бяхме на Джамура. Един път бяхме аз и Татяна, само и Дани беше беби. Значи Дани три пъти, два пъти е дал над Бачково. Ама беше още студено и бяхме вътре, едни големи кебапи да цехме. Да, и водопадите работиха. Ето сега на второ място след кебапчета и самият манастир. Готино! Да, но по принцип той последствие си оказва, че е на второ. Защото повечето идват за кебапчетата и за кифтетата и чак тогава отиват да се молят. Събота и неделя е бомбок. Ето е тук бяхме. На водопада. Да, това е на водопада, точно така. Джамура е нататък. Кула леска! Да, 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 това е на водопада бяхме. А Джамура е тук. Петък. Не, тук на водопада бяха идеални. Да, да. Те тук всички ти кебапчета са им такива. Дани, виж Виенско било, Дани. Е, това и по-големия виждал. Да. Така, приятели, минаваме през тунела отново. Ето, тук има много хубава риба. Пастърва яка. На ферма. Ето да пие фурна сега. Приятели, в Наречен сме! Меката на лудите глави! След малко ще стигнем и на Нареченски бани. В момента сме само в Наречен село. А, как ще е град, бе? Това няма толкова жители, сте град. Страшно готини села. Много макефа с такива села, планински.
Видяхте ли долу пизината е хвойна? С готина музика пътят не се усеща. Какво километър е хвойна от Пловдив? А? Ще разберем, това вече не е много. Ева ли хубава е на колко? 60 км от къщи. От нас, от вратата пред къщи до вратата на Олипова, 60 км. Е, говори хубаво, тук е 8 км. Броя за героя. В Орихова е на също първо къщата. Сега сме в Война. Тук е на Чичо Данчо къщата. Сега ще видим дали е дошъл. Колерката. Дето свири на бузуки. Той е така, много добър музикант. Така се казва, Чичо Данчо, Колерката. Гръцки музикант от България. Няма никога да издържа това. Винаги ще пада. Да и направим рекламация. Не бе, той е много време. Те се слагат и едни капачки тук. Това не беше ли ти байки Бойк Богдан, бе? Не знам. Не мога да прилече. Война! Give me love, give me emotion. Но ма кеф от тези дърт сила. Много шар има в тях, както казват англичаните. Чакай да видим, че Чичо Данчо тук ли е. Да, ето го, сега ще го видим. Нещо, отивам на вилата. Ей, се ги стесна с един шамар. Ами то хубаво, ама сега какво? Дай понеделник да се, ми се обадиш, пък да се видим някъде. Стесна с този шамар и после няма. Не бе, удобно е, ама сега ще ми се загуби обхвата след малко, защото пътувам към Орехово и тук се губи обхвата, не за друго. Кучетата не обичат котки. Така ли? Е, за това... Аз да ти кажа, че то се гонят, защото котките и кучетата се играят. Така ли? Така ли мислиш? А ти пала. Кое е това село? Малево. Не ви столко мръсна. Малево, защото е много малко. Бамби, ако искаш, ще се чуем понеделник. Ти ходиш ли, работиш ли, какво правиш? Искам видеото. Хайде, приятели, почти пристигаме. Снимай се на къщата. Ето къде е. Ето го нашето село Орехово. Това е това, къде сте къщата. Там има такова. Ето е къщичката, да, не виж. Виж кое има и тук. Срещата, ето отсреща къщичката. И пише името на селото. Орехово. 1 км. Да, но и 2 км на тук. И приятели, приближаваме се все повече и повече към тъй желаната дестинация, на която после ще се раздадем максимално. Но вие няма да разберете. Но вие я разберете, я не. Ако, да ако някой се сети да снима, може и да разберете. Ако не, ще видите сутринта последствията. няма да разберете, защото ако разберете се правите така. Ще доходите, ще гледате колко хай ходим и колко в стани назад. Да, спинкаме. Да, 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 да
Ние да нямаме последствия, вие че са. За нас да няма последствия. Да нима, нима, че като се качваме се не е лошо. Някой път и така става, но по принцип. Къде е къщичката на манастира ли? Имахме бялата къщичка, сега идва нашата къща. Ето е тая къща до вашата. Ето го магарето. Ето го магарето. Магарето на пейката. Не, на пейката. На пейката. До пейката има магарето. Ето епизод. До пейката има магарето. Защо ще го видим. Айде, банда. Айде, това е това гараж. Не. Вера беше изпояла. Еми, нека. Диалка. Съгрени с ракия. Готината къща, така са навързани. Кое? Не, там трябва да опъна пак един такъв. Това тук, там трябва да го окайча, трябва да нареда тиклите тук. Трябва мазилката леко да си оправиш. Това всичкото трябва да го смъкна, да налепа стереофор. Изглежда, че е много, ама не чак толкова. Ти като го бутна това нещо и стереофора, знаеш колко бързо се лепи. Виж, виж, какво хладно е тук. Ето го гаража, който ще стане стая. Готино. Тук ще има вода. Къде е капало? Отгоре нещо трябва е там. Не е капало, ами отгоре е оттам излиза. Трябва едни тръби и да го направя тук. То не е горе, ами е там долу. Явно бая валял тук. Старата маса. Ето е новата маса. Тераската е уникална. И това отдолу всичко е битовата стая. И къде ти е кухнята? Добре, да. Мирише на захар, бе. Ти на какво мислиш, ще мириш на лошо ли, бе? Не, не по захар си. Не, ванилик. Това тя е кухничката. Приятели! Битвата стая не се влиза от къщата. Отвънка само ли си?
място за това. Но с бая работка. Еми, няма как. Виж сега, тя не е хвостна и по просто, защото съм сам. Но лека по лека, да. Няма да се зориш. Сега, това нещо, е тук, аз съм го правил. То го нямаше. Аз съм сложил това нещо, дед да се отича. Е тук. Тук съм прикарвал нова вода. Лека по лека ще се кой. Виж, сега. Къща, че е малка смота на къща. Еми, той е свикнал на големи къщи, затова. Е, базикчичи, бе. Той е базикчичи. Абе, не се оправдавай, бе. Да си вика, че се сегува. Битовата... Сега тя е натрупана, защото съм слагал материали, това нова, ама като се изчисти каминката, като направя. Майко, ами тук ако дойдете 5 човека и не може запалите тая камина, вие ще умрете. Как да не може запалим? Ще ви е топло. Ще е топло ли, бе? Ами да. Трябва сега всичко това да го ушпула, да го намажа. Бре, ако не бях служил тази стена, знаеш колко по-хубо ще за тя. Виж какво, няма мълчение. Да. Да е едно отворено. Ще да се смеси кухнята с това. Ето това сега ще го... Е, това съм го правил, еди. Водопроводите. Чакай да дай мали. Моля. Трябва сега да пинеш една уникална вода. А тук трябва да си пуснеш някакси... Ей, това да ти дойде почти до края, до тук още едно място да направиш, да стане дълго с една хубава голяма маса. Ще е страшно. Някакси... Не, не чак до края. Но е до тук. Точно където е втората чупка. Е до тук. Е до тук. Едно като даже триъгълно такова да се... Масата къде ще се отиде? Как ще дойде тук? Добре си. Ще дойде... Приятели! Дани ще ме води... На реката. А, ето го магарницата, верно, бе. Това е главен път, татичко. Трябва да се внимава. Ей, съм права снимка с Джаки. Аз ти правя видео направо. Ей, магарнице. Ей, звуки ме сте. Ей, ти магарнице. Ай, може да се скачам това магарин? Не мисля, че може. Дай да го държи. Дай да държи кученцата. И ти се качи. Дай да го държи. Добре. Да може да се качи. Зак, че айде. Айде, дай да вървим нататък. Айде, не знам как да го държа, чакай, забравяй! Тай така му кажеш, давай. Айде, давай. Не мушкаш, а така, мушни ръката вътре. Давай, ей. Изгоре общината. Има крос. Това да не е на Jesus Cross. Да. Това да видим водата. Истинския крос на Jesus? Е, не. Виж какво хубаво вирче има, ама някой е фърлял бокуц. Е, може да е Чичо Борко? Не. Чичо Борко фърля бокуц на
Hadi. Ey ey ey! Tačko, dva beše Čiču Borku, mislim će beše nekak muku. Beše Čiču Borku. Prijatelji! Vište ne zdanečko! Dani, следуваме тети. Стоп! Машинка! Майде ми то чорка. Я на горе, Дани. Двигаем. Какво е положението? Ела се качваме тук горе. Той пърича, знаеш какво пърича, че е инджер, защото той пърича, че е инджер. Виждаш ли? Само, че не е инджер, а той така ходи апстерс. Едва отвижда ли? Това ще видим. Общината най-вероятно. Кметството, където е било. Тук. The City Hall. Видяхме го. Е, няма вече, е затворено. Не работи. Още може да отворим и вратата. Що отиваме нагоре? Може ли да ме изобурят усите? Няма вече. Само с кола, ако си или самолет. Let's go. Стара. Ще се е разрушила. Защо се е разрушила? Не, няма кой да я поддържа. Никой не живее. Не знам, кой е живеел лонг тайм горе. Знам тази тема. Виж колко кост ни прави. Знаеш какво е готвието нещо? Кое? Че като се изчорка някъде после се прави някакъв пренк на някой. Като се изчорка, не? После той се стебя в чорката. После като да се търси чорката. И се измери чорката. И се изблизи чорката. Стига вече. Thank you.
Не. Виж колко високо са качикли. Виж къде е на Чичо Борко. Къщата долу, там на реката. Ние колко сме на високо. Да, татко, виж кветички. Много хубаво. Ляставици се казват тати. Да, и виж какво са направили. Цял група ляставици на електрик. На електрода. Точно така. Леко-леко сега обаче. Чакай се, иска пак да чърка, да маркира. Айде долу на улица да отидем ние. Еги момчета. Айде. Тебе ли ти се чърка? Да. Да. Аз съм си га. Хайде. Аз съм си га, га, га. А, не знам. После да си спомни как е свирил, нали, Дайничка? Цак! Аз преди с юкалейдито само с пръсти. Ето! Той си има юкалейли. Ме изпей някаква песен. Ние отидихме... Много да. Отидихме на планината. И какво направихме там, на тази планина? Намерихме една мечка. И тя искаше да ми даде, но даде Джаки и не ме сплашиме. Да. И какво си отиди мечката и никога не се върнала сега. Защото се изплаши от Джакито. И дойде и изяди една пържова от нашите. Но после ни е дадах Мики бабче и та го изяда всичките тя. Браво на мечката, нашия приятел голям. Не беше браво, че поиска Мики бабчета. И с това свършва нашата песен хубава така, нали? Дайде. Благодаря да не скъсим страни. Рядко беше. Дайне, къде си е? Един път, как ще си откъснем сделките, ако знаеш. И ти какво да ти разкажеш, да не кажеш, че ста лъжи. Може? Отгоре на обичата на панорам. Дайни, какво става? Ме викни го, къде го? Състезание има спачка. Няма да гидеш. Джаки, идвай! Джаки! Баско! Баско е тука вече. Баско е тука. Ме, не го знам, той си ги знае. Не, Джак излез навън. Не мога да свъкна надолу едно. Откъде мина, че е светкавица? Появи. Появи се като светкавица от някъде.
Где това джака? Що е сега като гърми? Ами той изведнъж отиде навънка, а тук се прибра и... Дръж тук пръста, един да ти дър... Ето тук един. Чакай се, не. Е така трябва, е така виж. Е това е. Е това е, да можеш да натискаш. Айде сега. Опъваш отстрани. Пускай! Видя ли? Ето виж ли? Е така е. Разбрали? Взимай манинките. Не пред носа, пред носа не може да, да го разпъниш. Обратно, ето как си беше. А, така точно така. Така е. Давай. Така е. Не, така е пръст. Опора да имаш. Трябва да го хваниш по-хубаво. Е така. Добре. Да може да не са и криви читава. Не хубаво го стискай го. Пак виж, двата пръста бе човек, както ти казах. Ти тръгна добре, пък. Виж. По-още е стабилно, да владееш всеки. Пусни малко. Пусни. Така. Единия пръст тук, единия тук. Така. Това тук. Имаш опора, за да не ти прави. Е така, видиш ли, да я държиш, да я права напред. Не вътре, ама не вътре пръст. Обаче не е да ти така, е така ратичката, виж, е така ратичката и тук. Е, така, е така. Е за това говори. Това ти е техниката. Така. Пускай! Ще си да го отнесеш. Хвана ли го? Как няма да отвани, бе? Бащата ти вземи една прашка. Ще направим, бе. Ще направим, ще ходим на къра да стреляме. Там поне има кър, гората. Ай ти мете сега по една вода. По една минерална приварена. Виж как е. Виж, ти казвах за тия камъни, виж същите са. Кои са тия камъни? Където е минавало, тук е имало дъно на река. Тук пак е, виж пак са камъни. Да. Поне са ли липа изкол, Даничко? Даничко, ми липа изкол късам. Дай ми сега тия шпици тук, що ти влага? Дени, остави шпиците наистина. Не са ли усещаш? Не. Може ги е тук се тия чупици. Оп! Дай. Приятели. Приятели. Как сте? Е, това е хубаво, да. На центъра сме. Какво ще? Тук е хубаво! Ето го кучето! Няма училище вече. Сега да си ги дължи това. Обаче рейсът спира тук. Да, защото от тук тръгва. Ти ми охапи джакито. Тръгва от Орехово, минава през Малево. Здравейте, хора! Здравейте! Как сте? Къде се вървим? Свети ме! Ами е преди, че почва да става там. Той ли снима там на шмата? Снима ли го добре? С видеото прави. На Дани не е да снима. Ще се бъде слабе. Хайде, хайде, хайде! Стигаде. Колко е си на зомби на камерата? Добре, не трябва да я бутаме. Без да я буташ, не е бара се. Няма да я бутам. Сега, прави си на зомби, не я бутам. Айде, айде. Стига. Виж, виж тук. Ема не е бара. Атанас Калинов, писател. Тук е живял в тази къща. Виси механата. Това е механичка, но така малка. Виж каква е малка и... Пичата сега.
Да, не. Да. Не така ли? Може някъде му. Полебей, бау! Ми, що само съм отдаеш, само че за нас глупости. Търтойка, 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 ме напите. Отгоре дренаж, отгоре кръв. Или някакъв пот. Бибол, би! Не, не ми подминавайте мястото, аз съм шефа. Шефче! Стига, дай, стига. Така, кажи чао на приятелите, защото става тъмно и почти не се вижда. Очаквайте в ново включване. Ново включване tomorrow. Точно така.